Питате ме, що ходя така? Няма да ви кажа. Ще си спестя отговора. Мой, може и това да го прибавим. Да. Че съм малко шкембего и вода. Обикновената походка ми е следната. Трябва да заходя на назад. Това е обикновената ми походка. Ако виждате нещо криво в нея, то не е от мен, то е от обектива. Аз съм винаги бил обективен. Котю Ош. Съд, съд за виновните. И за невинните също съд. Айде им се не види. Всеки се въобразява, че живеем така. Не може. Ще спестяваш. Музея на хумора трябва да съдържа предимно трагични материали, митологични материали, защото вече няма котки без опашки, нали, така нататък, както стана дума. Много неща няма, така че той по-скоро, този музей, ако и да е на хумора, трябва да навява тъга. Защото хумора изчезна вече от нас, уважаеми габровци, за огромно мое съжаление. Като и да вграбва и се спуквам от смяха, а сега като и да на мен ми се смеят. Не мога да разбера защо, между другото. Аз си спестявам, така съвестен граждан, те ми се хилят. Викат, а много сте смешен. Кое ми е смешното? Извинай много. А ти спестявай цял живот да те видим как ще изглеждаш. Защото това не е физиономия, това е така ми е обичайното състояние на спестовност. Боже мой! Карнавала на хумора и сатирата! Е, това е мястото, Гаврово е мястото, това е времето, в което можете малко да се усмихнете. Малко, не много, защото къде? Няма да се лензим сега. Не сме идиоти. Се хилим като тараби, радиш. Ха, ха, ха. Ха, е. Сега, както виждате, виждате ли? Добре. Както виждате, това е моето парко място, което съм си заградил тука. То е обозначено като служебен абонамент, но е мое. Защото не искам да давам пари за табела, да спестявам от табела. Нямам кола, но един ден, като си пазя парко мястото, се надявам, че като спестя, хората ще ходят, нали, да паркират там, където е платено. Аз ще обера касата и ще купя и аз кола, за да си седу и тук вече кола, а не аз да седя, разбирате ли ме? Вече аз, ето, пазя. Аз съм от школата на Кото Ошо и гледам лошо. А някой да дойде. Както виждате, никой не стъпва. Там има едни наварийки. Котета, кучета, колела, всичко обикаля около мене. Защото ме знаят, че не съм и много добре да ви кажа. Спестовността не е добра, но за мен е много добра. Благодаря за вниманието. Деца пищат, миличките, много ги обичам. Ще им дам шоколад някой ден, като си отида. Децата пещат, защото не знаят какво ги чака и те трябва да спестяват милите и усещат, че нещо ще има, което няма да е добре, ама все още само го усещат. Не са го изпитали на гърба си, затова съм гърбав. Кото Ошо всъщност идва от габровското кочо. Кочо Ошо. Защото гледа лошо, нали? Кочо Ошо. Ма те японците не знаят тия работи.